Предложение за брак. Под формата на хардуер. Да, това са памети, с които правилно може да се ожениш, а вие се намирате в работилницата. Петък е, изключително ми е приятно, драго, че идва края на седмицата и си говорим за хардуер. Отзад, зад мен, вече пред мен, виждате един подарък. Подарък за специален човек, от специален човек. С нас се свърза едно наше момче, мога така да го кажа, и каза: Ванка, трябва да направим подарък за жената. Заслужила е. Искам да и направим подарък. И аз викам: човече, какви са изискванията? Той каза: трябва компа да е като на Ели Белс. А всички помним нейното бяло лилаво, ама повече бяло, с малко лилаво. И е много важно да има ето тези диамантени памети G-Skill Trident Z роялки, които са с тайминг така много, много впечатляващ на 3600 МГц. Grandmaster ще сложи 4 такива. Обновихме специално биоса до последната версия, за да видим как ще работят. Вика, всичко друго няма значение. Важно е да е бяло и важно е да са тия памети, защото много ги харесват. И на мен ми харесват, брат. То това си е баш хардуер предложение за брак. Но вие там си знаете да си живи и здрави. Но така иначе правим една сериозна машина, която общо да може да подкара абсолютно всичко на 2K резолюция без проблем, с компоненти, които да не ги мислим. На какво сме се спрели? 5800X3D с 4 плочки по 8 гигабайта или общо 32 гигабайта RAM DDR4 на 3600. Бяло водно имаме на Thermaltake 360. Steel Legend имаме дънце. Знаете, някой говорим за Steel Legend серията. Абсолютен топ. Цена-качество. Отзад, леко зад тези кингстани дисчета 1+1. Които имаме, едното ни е за операционна система, другото ни е за сторидж, Gen 4 и са и двата, но едното е с по-добра скорост. Имаме 850W бяло захранване на Thermaltake, аз го ползвам в моята машина, страхотно захранване. И за разкош, тъй като нямахме бяла видеокарта в момента, а пък имаме строкове, които трябва да спазим, няма как да изчакаме аерото на Gigabyte, ще сложим и нещо черно в кутията, не само черното да е зад камера, а да е в кутията, именно шакъв преслаб бере, именно P&I 470i XLR 8 серията, която, да ви кажа честно, все повече хора така се спират и ме питат: абе, P&I, какви са, що са и така нататък. Специално за хората, които винаги обичат да изговаряме нещата на английски език, ще кажа така: на български AMD, на английски AMD. Нали? Така че да си знаете, аз съм Иван за работилницата, ако гледате това видео на английски, my name is Ivan with AMD. Виж ти как добре звучи. На български е по-добре. Така, и всичко това нещо ще бъде вкарано в ето тази прекрасна кутия Montech Sky 2. Умишлено съм отворил на монитора, иначе е тук зад мен. За първи път мисля, че Дани, за първи път ще сгледаме в видео. За първи път в видео, Дани за втори път в Montech Sky 2. Кутия, която идва с три перки. Много интересен билд. Джейсо Сент имаше видео за нея. Да видим как ще се получи. За мен ще е доста интересно. Тук веднага най-вероятно с Дани ще коментираме, може би сложим и държач за видеокарта, това ще го решим. А ако ще чуете защо Grandmaster не е с мен във видеото, в момента тестваме 7800X3D. Само че като излезе това видео, вече тук ще се ви ясни резултатите, но ето тук Данчо в момента бенчва 7800X3D с 7900X лекарцата, да? Отдолу сме с 7800X3D на DDR петици с курсерски памети на 5600 и имаме съответно Noctua охладителя. Ето така минават ини тестове, защото чуете как се теста, що се тестват. Еми ето Дани тук сяда да изтества. И за да се разнообрази от тестването, ще сгуби един комп. Значи разнообразява се от тестването и сгубях и компютър. Кори горе, истински звяря този човек. Така че, машини,
Дайте да видим какво представлява Monte Sky 2 и как ще наредим един бял билд. Едно хардверно предложение за брак в кавички, разбира се, с леко намигване, защото наистина, според мен, от специален човек за специален човек. Гледайте. Оп! Дами и господа, друго е вече, когато тия диамантчета започнат да светят. Виждате защо е важно понякога визията на 4 плочки RAM, защо фирми като Gigabyte пуснаха такива дъми сетове, знаете, при които просто имате две плочки RAM, които имитират, че имате повече RAM, а реално на две плочки ви работят. Тук виждате G-Skill-а. То верно стана като предложение за брак. Така изглежда скъпичко. Така изглежда скъпо. И ако викнеш Преслава Белев да ви снима слабата и Бак Пав да ти свири на гайда и цял живот си към в банките. Както и да е, така. Майтапа на страна, наистина машината е изключително стилна. Ясно е, не ни харесва този кабел, но това е един дизайн, който Nvidia така леко задължиха с 12+4 новия конектор. Чакаме компаниите да се сетят, че този кабел може да се изнесе от тази страна, за да не се вижда. Но за момента, за така наше удоволствие и за неудоволствие на ползвателите, кабел минава точно през средата и реално XLR 8, това което е серията на P&I, няма да може да се вижда добре. Тук какво трябва да отбележим? Кутията е доста приятна за кейбъл менеджмент, това което каза Дани. Изглежда тясна, обаче много добре се наместват нещата, нещо което е изключително важно. В момента тече инсталацията на операционната система, като се инсталират операционната система, сложат всички драйвери за съответната машина, сложат всички синхронизационни софтуери. Най-вероятно идеята ни е да видим дали вентилаторите на Montech поддържат Polychrome ASRock софтуера. Ще видим, никъде не го пише, но те вече не го пишат масово. Но така или иначе, ако не, най-много с два софтуера ще може да се управлява всичко това нещо. Иначе, ако трябва да се инсталира софтуер по софтуер, ще имаме софтуер на Montech, софтуер на Thermaltake, софтуер на G-Skill, софтуер на ASRock
софтуер на P&I и коня отиде до ряката, така че се надяваме, че всичко това нещо може да го синхронизираме. Не, че е лошо и само да свети, много хора спават машините по този начин. Това, което обаче искам да обърна внимание е, че тук може допълнително да сложите още два вентилатора отдолу, които още по-добре да охлаждат видеокартата. Не, че е нужно, но съм должен да го кажа. А хубавото нещо, което има, имат P&I, е, че в комплекта ви е включен държача за видеокарта. Ето, който е тип Li-Li бракета, който е сложен от ето тази страна. Т.е. няма нужда, като си купувате P&I от серията XLR8, да си вземате държач за видеокарта. Имате включен в комплекта. Говорим за RTX серията, тук има 4070 Ti. Искаш и не са карта да е в бяло, но бялото знаете, че си е мъка. Но пък да ви кажа честно, имайки предвид, че отзад дъната платка ви е черно и бяло, честно да ви кажа, харесва ми този бяло-черен ефект. А знаете, че живота е като зебра, бяло-черно, бяло-черно и накрая, нали, това са нещата, който чул, чул. Така че да ни е честито дамата да си ползва конфигурацията с кеф, тя си разлепи тук нещата. Да си е ползва с кеф конфигурацията, да си цъка яко, а пък аз се радвам, че успяхме да я зарадваме и благодаря за доверието на един от нашите така лица на Gplay, че ни се довери, за да изпълним наистина това задание. Цената на тази конфигурация, имате ги долу като линкове, е в порядъка на около 4700-4800 лева. Казвам го, зависи от курса на долара. Пак казвам, това е една high-end 2K машина, която спокойно може да цъкате и на 4K, но тук сме натиснали и на визията. Ако тази машина ви е харесала и ви е харесало видеото и ви е кеф господин Преслав Белев да снима за вас, Преслав, покажи се. Да, мога и да те обърна. Да, ето това, какво е това, камбоджански лист, е това палмов лист. Това е статисе. Така, дайте един thumbs up, аз ви очаквам и разбира се следващия петък в работилницата. Чао!